Народно чисталище Наука, 1927 година, село Дъбен. Поздравителен адрес. Имам удоволствието от мое име и от името на Пенсионерско сдружение Роден край, град Луковит, да ви поздравя най-сърдечно по случай организирането и провеждането на 11-ти регионален фестивал фолклорен събор с музика и песен всяка есен под патронажа на кмета на общината господин Гранчаров. Това прекрасно фолклорно събитие, зареждащо ни с най-топли родолюбиви чувства и мисли с български дух, хубаво настроение и най-вече с любов към всичко родно. В тези трудни времена всеки български гражданин има нужда да осмисли своите корени, достоинствата на народа си, значимостта на народните традиции, обичаи и песни, народна музика и танци. Затова ви благодаря от все сърце за настоящия народен празник, празник на българската песен и музика, на българската душевност и красота. Скъпи организатори, домакини, участници и гости на този регионален събор, нека така бъде и за напред, и за винаги, защото това е начинът да се върнем към корените и в миналото си, защото много е важно да помним кои сме и да знаем на къде трябва да вървим в бъдеще, така както през вековете сме успели да съхраним националната си идентичност. Нека с песента успеем трудностите да преодолеем. Бъдете здрави! Пенсионерско сдружение Роден край, община Луковит.